Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Радостин Георгиев изпраща един въпрос, който ни връща назад в годините към 2003 година. И така, темата, която е повдигната, е свързана с променените изисквания в хода на сезона към гумите Мишлен и начина им на работа, дали това повлия на титлата и на шансовете Макларен или Уилямс тогава да се преборят с Ферари. Честно казано, мисля, че да, в много голяма степен това, което се случи тогава с допълнителното измерване, което се правеше за ширината на Мишлен след състезанието, тъй като имаше така едно много интересно развитие на политическата битка за това, че гумите, видите ли, в хода на състезанието променят формата си и увеличават контактната си площ. Със сигурност това повлия на развоя на събитията в шампионата. Доколко това е било така инспирирано от желанието Михаел Шумахер, Ферари да продължат своята доминация от последните предходните два сезона, е друга тема, но мисля си, че действително това повлия, защото се промени начина на работа на гумите и Уилямс и Макларан тогава просто нямаха същата скорост в заключителната част от сезона. Плюс наказанието на Монтоя, наистина, за което мисля, че сме говорили и друг път. Но според мен това беше само част от причините Макларан и Уилямс да не бъдат до края в битката и да победят Михаел Шумахер и Ферари. Според мен, аз си спомням този сезон, мисля, че дори пътувахме на 2-3 състезания, едно след друго с кола в Европа. И едно от обясненията за невъзможността, примерно Монтоя, да се бори до самия край, беше липсата на ясно изразен лидер в отбора на Уилямс, защото те с Ралф Шумахер си взимаха точки. Ралф наистина беше много бърз в някои състезания, но политиката на Франк, на сър Франк Уилямс тогава винаги да бъде наистина с така равен шанс борбата между пилотите му, увреди техния собствен интерес. При Макларен много имаше някои технически проблеми и нещата не се получиха по възможно най-добрия начин. Уилямс и Макларен бяха наистина силни автомобили, поне на нивото на Ферари до тази промяна, която мисля, че беше на Монца с гумите или след Монца, но на Монца пък имаше много психологически натиск, който беше упражнен тогава върху Монтоя да бъде по-внимателен, по-обран и той някак си загуби тази енергия, която имаше в предходната фаза на шампионата и действително заключителната част от първенството отново си беше категорично в полза на Шумахер и на Ферари и на техните гуми Бриджстоун тогава, така че беше много интересна битка и действително това беше сезона в цялата ера, може би, на доминация на Михаел и на Ферари, в която съперниците бяха най-силни и можеха по някакъв начин да стигнат до голямата битка, но сега доколко наистина работата на гумите Мишлен е била легална или нелегална, това знаете, че са такива въпроси, които винаги ще останат в пространството като теми, които се обсъждат, защото в правилата предварително беше записано, че гумите трябва да се проверяват преди началото на състезанието, след това беше добавено, че те трябва да се проверяват и след края на уикенда, нали, това един вид от Мишлен го тълкуваха като окей хора, ама ние изпълняваме това, което вие бяхте записали преди това. Но естествено презумпцията е, че ти тя договаряш на правилата през цялото време. Но те ли не, че битката беше много интересна през 2003 година. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.